Представете се на нашите зрители. Здравейте, казвам се Илана, представлявам Световен ден за защита правата на животните в България. Днес какво ще се случи? Значи днеска граждани от цялата страна и ще дойдат, ще се съберат тук на площад Народно събрание, за да изразят отношението си по въпроса към насилието върху животни, което се случва ежедневно в нашата държава. Няма закон, който да ги защити и ние ще настояваме това да се случи бързо. Какви са ви очакванията в бъдеще време? Очакваме незабавно правителството да вземе отношение и да направи такъв закон, който да регламентира нещата така, че насилие над животни в България да няма. Това е крайно. Да, на регионално развитие. Стига де! Искаш да закрия? Има така. Така е идеално. Иди при детето, виж и то плаче там и иска да майка си. Иди да го гледа. Salva. Животните са хора, убийците в затвора! Убийците в затвора! Животните са хора! Не на насилието! Не на насилието! Не на насилието! Всички сме животни! Всички сме животни! Всички сме животни! Искаме закон за куче котка кон! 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 Искаме закон! Не на насилието! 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 Не на насилието!
Не на насилието! Не на насилието! Не на насилието! Не на насилието! На куче кон! Искаме закон! Не на насилието! Как протече шествието според вас? Честно казано, не очаквах да дойдат повече хора, просто защото в неделен ден и когато има облаци, хората се плашат, но като цяло съм доволен. Въпреки всичко, защото поне мисля, че успяха да ни чуят една голяма част от почиващите в неделя хора. И се надявам от година на година все повече да се присъединяват към нашата кампания. Народа дали чува по-различния глас на другата част от народа? Само искам да вметна нещо, че тук почти всички останали се съмняваха, че граждани могат да инициират нещо, каквото и да било. С така доста скептицизъм подходиха. Искам да опровергаем това нещо, защото е по-важно гражданската инициатива, отколкото отделните организации, които се конкурират помежду си и търсят как да извлекат различни дивиденти. Какво развитие виждаш за гражданската инициатива? Мисля първо, че трябва да все по-често да се организират и се надявам с всяко едно организиране да се увеличава и броя присъстващи и участващи. И оттам насетне това да се превърне и силна традиция поначало в България и за конкретния ден до година да виждаме много по-големи маси. Защото тази вечер ще видите във всички останали страни от Европа как се е провело. И там ще са хиляди. Бихте ли се представили на нашите зрители? Николай Янков, гражданин, любител на животните. Мнението за това събитие? За шествието или за това конкретното? И за двете. Шествието, според мен, бяхме прекалено малко хора, но пък за сметка на това доста активни. В повечето случаи е по-важно не толкова количеството, колкото качество. Според мен чуха ни доста хора, откъдето минахме. Всички, които ни видяха и чуха, разбраха за какво става въпрос. Надявам се и нашите политици да разберат, че е време наистина да престанем с тия банални повторения на митинги, да крещим някакви си там лозунги. Това са съвсем нормални неща. Просто трябва вече да седнат в парламента и да го вземат това решение, да вкарат закона да инкриминират жестокостта срещу животните. Просто вече на мен ми е банално да говоря едно и също всеки път. Крайно време е да разберат всички политици, че жестокостта срещу животните води към жестоко срещу хората. Всички сме свързани. Няма какво да, пак казвам, да повтарям едни и същи банални неща. Жестокост е жестокост. Дали към животно, дали към човек. Просто време е да инкриминират тази жестокост. Да ви попитам, какво мислите за гражданската инициатива в днешно време в България, сравнявайки я с Европа? Гражданската инициатива на отделни лица е много силна, но за съжаление не сме чак толкова сплотени, колкото на мен би ми се искало. Кое ни пречи според вас? Това е тънката ми мисъл, че нещо пречи. Аз преди малко, от наблюдения, тъй като аз съм си от края на януари тук за постоянно, преди това бях повече в Германия, по-малко тук и нямах преки наблюдения. Сега съм вътре в нещата, особено след като март месец регистрирах и моята фундация Добрите феи, която се занимава и с грижи за деца, лишени от родителски грижи, така и за бездомни животни. След като навлязох вътре в нещата, видях, че всеки работи срещу другия. Една организация работи срещу другата организация. Не са сплотени, както ето жив пример ще ви дам, че шествието, което беше организирано от Йоана, на което аз бях всъщност лицето, така да се каже, за медиите, организирахме го заедно, но инициативата си е нейна и тя направи всъщност повечето неща. Но стигнахме до тук. Моята идея беше такава, шествието от 1 до 2, от Народното събрание до НДК и за това до НДК, за да може всички да дойдем след това тук и да присъстваме на това събитие, което е пряко свързано с шествието, защото е за една и съща кауза. Едните и другите казват, тихо, стига толкова лозунги. Лозунгите бяха до тук, няма повече да крещим и да викаме, защото това е друго събитие.
Това е друго събитие, но каузата е една и съща. Дали го е организирала Йоана, дали го е организирала групата от Фейсбук за защита правата на животните, дали го е организирал филанкишията, няма значение. Каузата е една и също. И просто трябваше хората, които организираха първото шествие, от които съм и аз една от тях, трябваше да помолим всички, които бяха с нас на шествието, да останат тук, да подкрепим нашите колеги. В крайна сметка, гарван на гарван око ни вади, а при нас има изключение в нашата мила родина. Точно това правят. Едните вадят очите на другите. Тоест, липса обединение между организациите и гражданските инициативи. Да, то явно това си ни е в природата на българна. Като погледнем историята назад, в повечето случаи един единствен цар, признат от всички. Всеки град си имал собствен цар. Всеки иска да бъде цар. Това сме ние, за съжаление. Какво искате да покажете чрез вашата организация? Нещо по-различно? Добрите феи. С моята фондация ли, да. Аз по принцип подавам ръка на всеки, който, ето жив пример е Йоана, обади ми се, каза, че е помолила други организации за защита на животни да я подкрепят в това шествие. Те са и казали, ние се правим нещо съвсем различно от твоето, няма да те подкрепим. Тя преди една седмица в последния момент всъщност се обърна към мен и ме помоли или попита дали аз искам да се включа, като организирам. Моята задача беше да организирам медиите. Моят асистент я свърши тая работа, защото 50 или 100 човека на митинг или шествие няма как да бъдат чути от цяла България. Хубаво е да има медии, за да отразят всичко това, да има една национална медийно шумене, да разберат хората за какво става въпрос и всъщност да бъдем подкрепени. В момента колко кучета имате, така да се каже, като домашни любимци? В момента са само 4 домашни любимци, 4 кучета и една котка.